Здравейте хора, аз съм Жорката и вие гледате един момент. Свободно време с Жорко. Така, днешния клип, по-скоро този клип, ще го правя за Skype. Не си виждам та. Добре, сега ще говоря с Люсито по скайпа. Катя де баница. Не бе, шегувам се. Добре, ето го на нашия герой. Ох, един момент. За какво се криеш от феновете? Малко е срамежлив. И не е малко, като гледам. Люси! Дядо Коледа няма ти подари подарък. Сега ви да си правиш? Добре, сега съм ви науча на някои неща. Богове, да кажем. Чакай малко, бе, снимам. Прати се клипа. Ура! Един момент, хора. Преди 5 минути направих един клип. И сега правя този. Ето вижте бъга. В скоби пишем cat в скоби и като го пратите, вижте какво става. Котка. Така става и с куче и прочее. И само това знам за скайпа. Знам, че Люсто е много срамежли. Само... Пак ядеш баницата, бе? Или това е торта или бисквита? Чао, Жоре, чао. Не мога да... Ти затваряй. Един момент, хора, имаме техническа повреда. Имах техническа повреда. Добре, имам едни приятели, които бяха тук, но сега не са, защото аз съм болен. Добре. Това са въпросите. Въпросите, които правих при миналия клип. Дано са ви харесали. Довиждане от мен за сега. Но до скоро.